Законно отсечените коледни дръвчета задължително трябва да имат пластмасова контролна пластина с сериен номер. Пластините са за еднократна употреба. Сериите и номерата им се вписват в превозните билети, придружаващи коледните елхи, когато те се транспортират от мястото на добив до търговската мрежа. По този начин всяка елха може да бъде проследена откъде идва и има ли съответното разрешително за добив. Ето какво показа проверката в Бургас. Няма нарушение в проверяваното място. Има превозни билети 3 броя, за черния брой, бор има и за смърча. Всичките са с пластини превозвани. Погледнахме и номерата на пластините, отговарят в превозните билети. Като бройки не са толкова много, колко са в превозните билети, но той им чето го заяви, че не може да ги складира всичките на една. Поставянето на пластините не е задължително за елхите, които са с закрита коренова система, така наречените контейнери. Да, за тях не се изискват превозни билети, единствено се изисква фактура, която е закупена. Глобата, която се налага за незаконна елха, за физически лица е от 50 до 3000 лева, а за юридически лица от 100 до 5000 лева. От агенцията призовават, в случай на съмнение за незаконна търговия, да бъде подаден сигнал на телефон 112, за да се предприеме незабавна проверка.